Любо, разделихме се и сега тя или той иска да си вземе багажа. Или не иска да си вземе багажа. Или изобщо не знае какво иска. Има такива, дето хич не бързат. Когато опира до връщане на багажа по време на или след раздяла, е нормално да виждате колебливи или дори объркващи действия от страна на партньора или бившия. И ако този човек не ви трябва като партньор за напред, просто ще му върнете багажа. Обаче, когато искате да си върнете този партньор, тогава се обърквате и не знаете кое е правилно. Затова е важно да не вземате прибързани решения и да не се подавате на манипулацията. Особено ако искате да привлечете този човек и да го потикнете да се съберете отново. Аз съм Любо, вашия бастион за знания, касаещи всичко в сферата на любовните отношения. Учтиво ви моля да ме подкрепите с един лайк, за да не се налага да ви манипулирам да го правите. Ще ви разкажа за ситуация, която често се развива при клиентите ми след раздяла. Приятно гледане! Раздялата с партньор, когото обичаме, е може би едно от най-болезнените неща, които преживяваме. Разбира се, това важи най-вече за зарязания партньор. Изведнъж се тръгват от нас след всички обещания и бъдещи планове, които имаме за напред, всички хубави спомени и ни оставят в ситуация, в която страдаме и не знаем какво да правим. Звъним си, чуваме се от време на време и пазим някакви надежди, че ще може да убедим този човек да се върне при нас. Дали да се съберем отново е правилно или не, все още не знаем. Но никой не може да ни вини за тази нужда, която изпитваме. Ние се страхуваме в този момент. Често обаче зарязващия партньор не действа в полза на зарязания. Получава се така, че този, който напуска връзката, хем страда малко, но в същия момент общува с зарязания. И по този начин пречи на зарязания, на нас, да се съхраним и да положим основите на това да преодолеем тази раздяла. И съответно ни държи в една маркетингова фуния, в която ние таман тръгваме да преодоляваме раздялата, после той обратно ни връща, почваме да го искаме обратно, после той пак се отдалечава и това се повтаря отново и отново. И ви гарантирам, че добре познавам тази динамика и знам колко е болезнена. Тя не е шега работа. И в цялата тази суматоха от емоции, един от основните фактори е багажа на този, който е напуснал връзката. Какво правим с този багаж? И кога да го върнем? И да го върнем ли изобщо или да го запазим при нас, за да имаме повод да се свържем с бившия и евентуално да опитаме да възстановим връзката. Ето какво ми сподели клиент. Той е мъж, който е имал 2-годишна връзка с жена. Те са живеели заедно в продължение на година. Тя го е зарязала 1 месец, след като е почнала да общува с друг мъж и е проявила известни емоции и чувства към него. Клиентът, разбира се, е наранен. Той опитва да говори с нея, за да я убеди да остане, но безуспешно. Всеки път, когато прави такава крачка към нея, тя го санкционира. Когато тя го е напуснала, си е взела част от багажа и се разбрали да идва от време на време и малко по малко да се събира и останалите неща. Мъжът, разбира се съгласил. Обаче вижте какво става, когато ни зарежат. Бившият партньор има полза от това да остави част от багажа си при нас. Това е често срещан начин да ни запази като план Б. Разбирате ли? Един вид той знае, че има багаж при нас и това му дава право в един момент да ни потърси. По този начин той има достъп до нас и е в негова полза той да отлага този момент, защото така си дава повече време да ни преодолее и съответно през този период да ни държи наоколо, натръни, в неговата фуния завъртяни, за да може да вижда как го желаем и как страдаме по него. Защото всеки обича да се чувства желан. И когато ние страдаме по него и се чуваме често, това валидира стойността на другия. И дори да изгорим мостовете помежду ни, самият факт, че този човек все още има неща при нас, означава, че той има право да ни потърси. Има достоверен повод. Обаче има една уловка. Ние плащаме цената. Това е много егоистично от негова страна, защото не е правилно спрямо нас. И ето какво прави тази жена. Тя идва при мъжа веднъж в седмицата с едно сакче и всеки път събира неща колкото да го напълни и в този момент тя си говори с него, лафят си, разказват се някакви неща. Тя вижда, че той все още е искал обратно, вижда, че той страда по нея, успокоява го и това я кара да се чувства желана. Тя се чувства приятно в компанията му, защото той я валидира. И после се тръгва. И след седмица го прави отново. И после следващата седмица отново. Хора, тя се събира багажа в продължение на месец и половина. Разбирате ли? По този начин тя има достъп до мъжа, който е наранен. Но на нея в крайна сметка така и е добре. Всеки път като дойде, си тръгва там по-щастлива, виждайки колко е златна и стойностна и ценна. Принцеската. Но нека да не хейтим жените, защото това не се отнася до пол. Мъжете правят същото. И тя му казва мили думи, казва му, че вярва в него, че ще се справи, но всъщност отказва да признае, че го манипулира.
И тя не го прави съзнателно. То е автоматичен процес. Вижте, когато някой се тръгва от нас, но запазва обич и уважение, той няма да ни се врева в живота при всяка първа възможност. Ако го прави, значи, че самият той има някакъв вътрешен проблем. Правилният начин за раздяла е тази жена да прегърне мъжа, да му каже няколко мили думи, да му пожелае цялата обич на света, цялата любов и след това да се тръгне по такъв начин, че да не му се врева в живота, за да може да минимизира неговата болка и да може той наистина да я преодолее, а не да го държи в една маркетингова фуния. Сещам се за случай, в който жена, когато иска да се раздели с партньора, първо почва да го запознава с други жени, почва да му рекламира някой от тях, в същия момент рекламира него на някой от приятелките си и когато вижда, че той започва да проявява интерес към някоя и особено някой от тези жени почва да харесват него, тогава тя се чувства спокойна да го напусне, знаейки, че се е погрижила човек, който е обичала, да не страда по нея. Но за да може някой да го направи това, трябва да бъде осъзнат в действията и емоциите си. Трябва да знаете, че е изключително подово, когато партньор ни зареже, да прави крачка до време на време към нас, за да го караме да се чувства велик. Да, не го прави нарочно, окей, но той в крайна сметка знае, че ние страдаме, когато го виждаме. И реално ние ще платим цената за това, че сме позволили на този човек да прави стъпки към нас. Много често в такъв момент той ще предложи да останем приятели. Но защо му е това всъщност? Кой печели от това? Така накрая ще излезем още по-наранени. Сега не казвам, че това не може да се случи. Но обикновено, за да може да запазим ефективно приятелство, трябва пак да има някакъв период на затишие. Период, в който не си комуникираме един с друг, за да може да се преодолеем един друг. И тогава вече, ако искаме да запазим такова приятелство, е окей. Защото тогава вече не е с цел да се събираме отново, а защото се уважаваме и държим един на друг. И тази жена, която в продължение на месец и половина се въртва в дома на мъжа, за да се събира багажа и да си лафи с него, това не е правилно. И ако бившия ви няма да спази няколко основни правила, ще трябва вие да наложите граница. Най-добрият начин за привличане на бивш партньор обикновено е този, в който се държим, сякаш не искаме да се събираме с този човек. Разбирате ли? Това означава, че събирате багажа на бившия, давате му 2-3 опции за дни, в които може да мине да си вземе багажа и така му отнемате възможността да се четка егото за ваша сметка. Показвате му, че държите на себе си. Виждайки това нещо, този човек ще ви уважава повече, което ще го накара да се чувства и по-привлечен. След това може да продължи да опитва да прави крачки към вас, но трябва да държите границата, което още повече го подводява по вас. Той ще се опита да направи така да му се размине, да го пуснем така наоколо да кръжи. Тук трябва да бъдем стабилни и да откажем. И е важно да бъдете готови в такъв момент. Очаквайте той да опита и бъдете готови да откажете. Точно тези малки моментчета, в които пращаме бившата по дяволите, всъщност са начинът, по който я караме отново да бъде луда по нас. Секси е, защото държим на себе си. Сега тя има двоен интерес да направи стъпка към нас и е важно да не даваме любовта си лесно. Така че най-добрият съвет в такъв момент: искат да се разделим, окей, събираме багажа, още веднага ако трябва, помагаме на другия да го пренесе докъдето трябва или му го пращаме през куриер и приключваме тази тема. Така показвате, че приемате избора на другия, защото в крайна сметка за връзка трябват двама. Вие така или иначе няма как да бъдете щастливи с партньор, който не ви избира за партньор. Така че му помогнете да се тръгне, а после гледайте магията. Ако имате нужда от помощ, аз съм наличен за консултации и ще се радвам да ви бъда полезен. Имайте предвид, че работата с специалист значително облегчава процеса и ви помага да се съберете отново с бившия партньор, ако това е което желаете. Благодаря за доверието и до следващия път!